Ехе, то голяма история. Кой? Какво ще дава? 15 пъти. Да, много мразя тази вечер. Геймс. И порите на асфалта ли ти майка му стара? Колкото наблизо. Да. Той е, бе! Гледай какво става тук. Човека. Къде че става? Звук има ли? Да. Ти на пауза. Как? Ти на пауза, сега ще ги пусна. Ехе, дръж се. Момчета ще бъде бруталното. С кара. Те са женали, бе. Ехе. Ето и аудиото и ръсницата. Докато излезе нещо. Влада, мамка му искам само да ти го покажа, че да ти покажа. Докато Корпет. само в... Чай да не. Докато видиш само някъде по интернет или нещо, някъде си някаква нова кола, там вече има майка им, дай бай богато, дай бай. Често.